Как да ви кажа, на мен ми е много неудобно да говоря за миналото, защото аз миналото не го обичам. От нищо не се срамувам и за нищо не съжалявам. Но миналото си е минало. Хубаво, добро. Било е. Може би защото професията ми е такава, и за бъдещето си не обичам много да говоря, макар че мисля за него. Учим съм правил планове, винаги не е ставало точно това, което съм си мислил. Затова и за бъдещето, айде да не говорим, макар че мислим. И не остава само едно. Това проклето и хубаво настояще. Знам ли, цял живот настоящето е запълвало живота ми. И то настояще такова едно изпълнено само с работа. 50 години, като си помисля, много бих искал да видя и да преценя какво в живота ми е било победа, какво е било поражение. И стигам до едно тъжно заключение, че много от победите, които някога така съм тържествувал, когато съм ги извоювал, след време се оказват жалки и незначителни. И обратното, много от пораженията, много от това, което са били неуспехи за мене, с времето се оказват големи победи. Победи над себе си, над собствената си гордост и над собствените си заблуждения. Знам ли? Работа, работа, работа. Това е бил живота ми. Това е. И, наверно, това ще бъде. Аз не знам вече кое е добро, кое е лошо. Аз вече не знам в живота ми, в миналия. Аз не знам кое е победа, кое е поражение. И не искам да знам. Пак ви казвам, за нищо не съжалявам и от нищо не се срамувам. Но само едно знам. Господи, що нещо ме чака за напред. Що работа ме чака за напред. За да, както е казал поета, за да останеш, за да си потребен, за да ти има и след теб дори. Защото аз си мисля, че във всеки човек е скътано човешко щастие. Това щастие е дадено на човеко от родители, от приятели, от учители, от любима, от деца, от народ. Дадено му е от хора, от човеци. И е предназначено за хора. Предназначено е за човеци. Някога, преди много години, в моите бурни младини, аз имах чувството, че светът е създаден за мене, че светът се върти около мене и че светът съществува чрез мене. 50-те години, които изживях, многото погребения, на които присъствах, ме накараха да се убедя, че света не съществува за мене, че аз не съм пъпа на Вселената и че света не се върти около мене. Но това ме научи и на едно друго нещо, че това просто вълшебно нещо, което е живота, човек трябва колкото може по-честно, по-умно,
по-запълнено да изживее. И може би този живот няма да е с бъдновението, за което е мечтал на младени. Няма да е крилата мисъл, полет, а ще бъде, може би, само една клетка, която приема сока от земята и я предава нагоре. Може би живота няма да бъде шумолене, няма да бъде листа, няма да бъде плодове, а само тъкан, само клетка. Но и това е живот. Това е, може би, предназначението ни. Това, което сме взели, да дадем, да върнем. Това, което сме взели от хората, да го върнем на хората. За да, както е казал поета, за да останеш, за да си потребен, за да ти има и след теб дори. Аз станах на 50 години. Какво е минало, не знам. Важни ми са следващите 10 години. Следващата 10-та роля, следващата 10-та постановка, следващия 10-ти випуск, който трябва да пусна в Витес. Па тогава един ден, може би, кой знае. Целият свят е сцена и всички хора по света актьори.